Абимелек, Малтийски манастир с Кълва. Отворих услуги на него, еченичен и ниви. Дядо ми и аз напуснах Маустрова на 21 през половин век един от тук. Тръгнахме да търсим това, което според нас не можеше да се намери там, където живеехме. В неговия случай нивите си чемик, и които толкова беше слушал. Моя непредвидимостта на битието белязала живота на персонажите от любимите ми романи. Понеже докато растях, осъзнах, че почти никой от историите, които обичаш да чета, не би могла да се случи на толкова малък остров. На практика нито една от онези, които бих искал да са част от моя живот. И така заминах да гоня мечтите си за мои ечемични ниви.